Здравейте и добре дошли в новото ми видео. Показвам хора спалнята. Част 2. Само изчакай. Здравейте! Така. Сега ето тук са моите уреди. Ето ги. Оператор е. Също така оператора е. Мишето. Здравейте! Нашия оператор се разболя. Кажи, Мими. Оператор не се разболя. Оператора ни се разбра. Да, разбрахте вече. Не, ето, Мими. Почвай да снимаш. Така. Ето ги моите уреди. Ето така. Тук е моя параван. И да, и тук е ходилника. Тук е ходилника. И тук е килимчено, между другото. Айде! И отиваме към спалня. Ето тук е спалната. Ето го. Тук ни е венеца. Венеца, покажи венеца. Тук има Бухло, гоблин, баба го е шила. Шила ли, плетила ли, не зная. Не го плетила, бе. С камъчета такива нещо. Да, с камъчета го е шила. Покажи тук. И това е гоблина. Това е от темното. Стойка за клечки. Да. Стойка за клечки и тук ние си спим на мекичко. Вижте. И там има едно Мики. Перфектно. Тук ни е книжките. Кошницата за книжки. Там е рафт. Тук ни са бухалите. И това е цялата спалня. Също така, тук е за чеводжетата. Няма да ви показвам много. Да. И имаме една елхичка, свещичка, която отдавна не е ползвана. Чакайте само да ви увелича да видите от по-хубаво. Покажи към. Покажи. Ето я. Сега. Ето е отдалеч. И Мими снима и цялата спалня. Излезва. Покажи цялата спалня. Ето малко не съм виждала леглото, но вие го видяхте вече. Забравих да кажа, че вижте, тук оператор Стива и пералнята е сушил. Който да знае, това е сушилната. Това е сушилнята. Това е пералнята. И това е един чипс, който е зят. Мими, че ли си го дала? Там и се е сушил пак нещо. Така е така. Аз не искам.
Zakłamie. Yummy, yummy. Yummy, yummy. I ciao! Abonirajte se za kanalami.